Бангладешкият емигрант Акаед Улах, който бе арестуван при несполучлив опит за самоубийствен атентат в метрото на Нью-Йорк през декември, бе официално обвинен в тероризъм. 27-годишният мъж е обвинен в залагане на самоделна бомба в подземен пешеходен тунел, свързващ Таймс Скуеър и оживената автогара Порт Оторити в сутрешния час пик в средата на декември. Улах е използвал коледни лампички, жица и 9-волтова батерия като детонатор на бомбата, пише в обвинението. Несполучилата експлозия причини наранявания на самия Улах и още 3 души. Мъжът е заявил пред полицията, че е бил вдъхновен от екстремистката групировка Ислямска държава и е планирал нападението отчасти заради политиката на Съединените щати в Близкият изток. Ако вината му бъде призната, той може да бъде осъден на доживотен затвор.